По повод Международния ден на детето, възпитаниците на детска градина "Детство" зарадваха жители и гости на село Мало Конаре с пъстър благотворителен концерт с кауза – набиране на средства за ремонта на храма Свети Атанасий. Празничната програма беше изпълнена с много настроение, музика, танци и усмивки. Както знаете, на всяко едно дете мечтите са големи. Иска да стават полицаи, иска да стават художници. Малката е много мъничка, още за нея не мога да кажа, но дано да им се сбъднат мечтите, надявам се. Днеска искам също така да поздравя всичките деца. Честит празник, мили деца, бъдете здрави, благословени, щастливи, вървете напред, сбъдвайте мечтите си и само напред и нагоре. Благодарение на щедростта на жителите, родителите и приятелите на детската градина, по време на благотворителната инициатива бяха събрани над 1000 евро. Средствата ще бъдат използвани за обновяване на цялостната външна фасада на църквата, която е сред духовните символи на селото. Какви са мечтите на нашите деца? Нашите деца мечтаят най-вече да бъдат обичани. Това е най-важно. И това е изцяло и за тяхното детство, за напред. Да могат да станат големи хора, да бъдат достойни хора, честни, да могат да живеят така, както сърцето им показва. Ръководството на детската градина изказва искрена благодарност към всички дарители и съпричастни към каузата. Лесно ли се работи с деца и какви са техните най-големи мечти? Лесно се работи, ако си обичаш професията, обичаш децата. Мечтите им са да рисуват, да пораснат големи, да станат учители, артисти, художници и всички, които ги заобикалят, всички интересни неща, които са видяли и чули. Събитието показа, че когато общността е обединена около добра идея, дори най-малките могат да допринесат за големите и значими промени. Какво обичаш да правиш най-много? Да си игра с приятелите. Имаш ли любима българска приказка? Да. Коя е тя? Който не работи, не трябва да яде. Кажи ни ти каква искаш да станеш и какво обичаш да правиш в свободното си време. Искам да стана певица. Коя е любимата ти певица? А коя е любимата ти песен? Доброто има го. Можеш ли да ни запееш малко от нея? Доброто има го. Доброто винаги е тук до нас. Празникът на детето в Мало Конаре се превърна не само в красив празник на таланта и детската радост, но и в пример за съпричастност, доброта и грижа към местното културно и духовно наследство.